Малко след 9 часа тази сутрин с анонимно обаждане на телефон 112 е съобщено, че в сградата на Софийски градски съд има поставено взривно устройство. Всички служители, адвокати и граждани бяха изведени от палатата. След извършената проверка, вратите на съдемната палата бяха отворени и съдилищата възумовиха своята дейност. В 11.30 бе дадено ход на делото, след което от събраните доказателства съдът взе решение да остави за трешетките авточамбази на Ярослав Диметров Яро. Според съдебния състав има достатъчно доказателства, че Диметров и съучастникът му, Божил Гюров, държали в гараж три чужди мотоциклета. Двамата наели гаражна клетка в квартал Манастирски Левади, където скрили моторите. Те били монтирали специална система, която да изпраща SMS на мобилния телефон на Ярослав всеки път, когато някой се опитал да отключи вратата на гаража. За решението на съда повлия и факта, че Димитров има влезли в сила две условни пресъди у нас и една ефективна на Словения. Очаква се районния съд да обедини пресъдите му до няколко месеца. Ярослав Димитров стана известен като автокрадец, който ядоса се премиера Бойко Борисов, след като докато беше под домашен арест, успя да открадне две коли. Видеозапис от наглата кражба, извършена в столицата, се завъртява в социалната мрежа и повдигне въпроси около вреда за налагане на мярката домашен арест.